Нестле. Добра храна. Добър живот. Здравейте! Маги представя зеленчукова супа с тиквички, моркови и лук, а аз съм Сандра и ще я приготвя за вас. Най-напред морковът и тиквичката се нарязват на купчета и заедно с ситно нарязания лук и накълцания чесън се задушават под капак в горещо олио. След 5 минути, когато зеленчуците полуомекнат, се долива литър гореща вода, в която са разтворени 2 купчета зеленчуков бульон Маги и супата се вари до пълната готовност на зеленчуците. Това отнема около 15-20 минути. След това се налива чайна чаша горещо прясно мляко и супата се оставя да поври още 2-3 минути. Важно е то да се добавя горещо в супата, а не на стайна температура или студено, за да не се пресече. Накрая супата се подправя с черен пипер и се поднася гореща, поръсена с ситно нарязани перца от зелен лук. Супата е свежа и питателна благодарение на прясното мляко. Не я пропускайте в семейното меню.